и друг път. Браво, браво. Извинявай, как просто. Но, нещо отклониха малко. Висок пулс, няма царя така. А, фак! Изобщо не гледам. Аз избирам по-лесното. Бати красотата. Ако се кача, ей там, може би ще още по-красиво. Трябва да почне малко спускане.
тук дълбоко. Не реши, нали па? Така, няма се разбирам. А? Омразвам, аз се калам, че се отсика. Ма, как ме изплаши! Красота! Ето сега! Ето, само да се види в каква локва ще я се отрепам. Очаквах малко по-малко, се изкалам, ама... А, човек, ти какви еш отгоре? Аз мислих, че някакво животно се спуска отгоре. Викам, ай, минали се. Защото видех 300 метра, као... И само видех, че встрани мане, каква е така път. Ей, как викам да про. Нека я забрал. Награждава шефа на... Поездачен клуб Фонтана. Оле, Камянов! Поездачен клуб Фонтана. Нови от Монтана. Пепи Лейко. На второ място Светозар Стоев, младши. След 8 минути и половина. Светослав Николов.
изключително силно момче, ако кажеш се Шпайко... Александър Гелин! Георги Манчев! Михаил Янков! Да се чисти веригата на машинка химията от него. Може ли да се съберете? Да. Айде да видим дали ще се съберете нека. Бъде, момчета. Това е за финал, нали? Последно място Ина Вътова. Поздравление за Ина, Тефе, но много добър хайдам. След нея веднага Демета Модова. Ива Димитрова също. Златина Манчева. Ния Райкова. Тук заключваме сега. Some has to remember, some has to remember.